Обслужващите лица се махат от белия флаг и вдигнат внимание. Старта на гарата е даден. Дано да се насладим на невероятно бягане. Виждам Сашо Радков с какъв храст спика неговия холдинг и излезе отпред. До него е Синя Младенчев с фарфатура. На трета позиция Nordic Wells. От вътрешната страна се пушна Иван Иванов с Orange Bay, победителят от първата седмица. Orange Bay начело, от вътрешната страна холдинг трети. Втори е фарфатура. Четвърти е Nordic Wells. Пети Каргон. Шести Боракс. Седми Апс. 1400 метра. Същия стил на бягане прилага Иван Иванов с неговия Orange Bay. Orange Bay начело, втори фарфатура, трети холдинг. Четвърти Nordic Wells. Пети, шести и седми са трите кони, които ви казах преди малко. Начело като че ли излезе холдинг. Да, холдинг. Седма от фарфатура, трети остана Orange Bay. Тренинга на Сашо Радков е решил да рискува с темпото. Фарфатура начело. Атака на Orange Bay. Фарфатура Orange Bay холдинг. Назад остана Каргон. Сега отново Orange Bay си върна водачеството. Глава с глава с фарфатура от вътрешната страна холдинг. На четвърта позиция. Излезе като че ли Апс. Изключителна борба, може да пътка първите три коня, може там да е Nordic Wells. Ще ми извините, ако има грешка. Отвътре холдинг, отвътре. Отвънка Orange Bay, отвънка Апс. Nordic Wells също в челото, да. Orange Bay. Orange Bay начело. Явно нова победа за този прекрасен кон. Кон е на 2007 година. Втори. Борба за второ място Nordic Wells или Апс. Orange Bay, Orange Bay, Apps, Nordic Wells, Холдинг, Боракс, Каргон и фарфатура. Невероятно бягане на жребец Orange Bay.